Така, здравейте, сега сме с... Как се казваш, Виля? Кира Костова. Кира Костова, в Стара Загора сме, на улицата се видяхме. А, Лео, Кира, с колко сантиметра ти беше по-къс крака? С 7 сантиметра. С 7 сантиметра. И какво направи Господ сега? Чудеса. Чудеса, сега да. Краката са равни. Равни, да. Значи имаше нещо в ставата тук. Ставата, щупена... Щупена става и, са ти били накъсили крака с колко? С 7 сантиметра. С 7 сантиметра. Сега благодаря на Господа. Жива, здрава съм и съм. И ходиш? Да. Я тръгни да ходиш към мене да те видим. А като ходеше принципно и стъпваше много настрани, защото единия беше по-къс от другия, нали? Да. Кой го прави той нещо? Господ. Господ го прави и го направи. Ела да се свим, че идват някакви коли. Да. Ела, тук малко по-навътре. Да. Господ го прави той нещо и го направи за секунди, нали така? Да, да. Слава да бъде на името му. Слава. Той е изцелителя, той е спасителя. Да. Добре, благодаря ти за това нещо. И аз ви благодаря. Виген. Господа.